Митът за любовта на Аспарух към младата жрица на племето Пагане изобщо не е измислица. Паганее е можела да предсказва бъдещето и в племето се вярвало, че тя разговаря с Тангра. Гаданията на Паганее са посочили на Аспарух къде точно да основе българската държава, че съветът на великите боляри няма да му разреши, тъй като тя не е съзнатно потекло, а дъщеря на конник. Пагане обаче била предвидена за човешка жертва за Тангра, заради което женитба за нея била немислима. Дори един от болярите се заклева в живота на дъщеря си, че жрицата е най-подходящата жертва за Бога. Пагане приема съдбата си и заедно с нея бира и първото неродено дете на хана. Аспарух се жени за дъщерята на болярина, който се заклел в решението си за Пагане. Съпругата на хана умира заедно с детето му при раждането.